Ето така изглежда реновираният паметник на полковник Константин Каварналиев, загинал през 1913 година в тежко сражение с гръцката войска в областта между Дойран и Валандово, спасявайки десетки градове и села от Източна Македония. Паметникът се състои от три части и има официално запитване от българска страна към македонските власти за разрешение паметникът да бъде поставен точно в тази област. Първоначалният паметник е разрушен от сръбски граждани заради поверие, което гласяло, че под него има злато. Днешният вариант не се различава почти по нищо от оригинала. Едното е основата, върху него се качва надписа и отгоре идва кръста. Материала, от който е изграден, какъв е? Бял врачански варовик, надписите са от черни гранитни плочи с златно. Директорът на Националния исторически музей професор Божидар Димитров заяви, че вандалската проява на македонския журналист Миленко Неделковски, който разби плочата на Каймак Чалан, го е мотивирала за реновирането на паметника. Техният министър-председател Груевски заяви, че Женевската конвенция, която Македония е подписала за водене на война, казва, че всяка държава има право да издигне паметник на своите загинали войни, ако са на чужда територия, независимо от каузата на войната. Т.е. войната може да е несправедлива, но има ли загинали войни, и затова има нацистски военни гробища в Нормандия, във Франция и други подобни. Възползвах от това и реших да направя още един път паметника. Направих го, готов е. Най-интересното е, че за изработката на паметника държавата не е дала нито лев. Изработката на паметника струва 70 000 лева. Нито лев държавна пара не е похарчен, всички пари са от дарения на патриоти.